Българските ученици най-слабите в Европа. В петък вечер започват новините. Здравейте! Разкриха рецидивистите, пребили жестоко възрастна жена в Пловдивско. Еми, като му фаня за кушата, то ми насъпка в главница в сата и държи сата, всичка и удря в главата. Знаеш, към боли са в главата. Защо дипломати ходят да се молят в Люлин? Дан ще проверява мюсюлмански молитвен дом. Чети, образовай се, издигни се научно. Силна градушка удари Южна България. Параолимпийката Стела Енева хваната с допинг. Започваме с тряскаща статистика. Българските ученици на последния ред познания в Европа. Мониторингов доклад на Европейската комисия показва, че българчетата са сред най-слабите ученици в Евросъюза. А все повече деца у нас не завършват училище. По основни предмети, като математиката и четенето, българските ученици са най-зле. Велина Сашева работи по темата. Велина. Добър вечер. Първи сме, но по слаби оценки. Вината от Европа е ясна и отпреди, но сега е обобщено. Двойките по математика, четене и природни науки са повече от тези в Европа. Още не сме се научили да учим през целия си живот и сме далеч от чуждите езици, които владеят другите европейци. С Цеца Алексова ви показваме няколко от аглите, през които може да бъде погледнато българското образование. Всеки един от вас ще го питам до края на годината. Разликата между растителната и животинската клетка. Преди десетокласниците на Ива Асенова да научат разликите между растения и животни, Европа вече ги е оценила. Миналата година са решавали тестовете по природни науки на ПИЗА. Най-общи неща, които учим в училище. Най-голямо било притеснението от провал, но чак такива резултати ги изненадват. Те задачите бяха предимно логически и не мога да си дам обяснение защо никой не мисли. Тези три неща ги има в растителната клетка и ги няма в животинската. Проблема според учителите. Нашите програми нямат общо с европейските. Със сигурност има разлики в учебните програми и начина на преподаване, начина на поднасяне на учебния материал. Не ми е обидно лично на мен, но е неприятно за цялата нация. И друг проблем. По ранно отпадане от училище ние сме в четвъртата група. На най-лошите резултати и най-голямата липса на прогрес. Тези образователни системи, в които рано отпадат ученици, показват по-слаби резултати по четивна грамотност, математика и природни науки. Това е тревожно. В нашите ширини тревогата на училищата е и друга. Няма достатъчно учители със специалности и се налага други да поемат щафетата. 20-годишният Хасан Хасан от село Речица в Бургаско е още студент по криминалистика във Варна. Но преподавам по математика. На 7 и 8 клас. Решава вкъщи, за да е на ниво пред учениците си. Директора също не е математик. Също съм го питал за такива задачи или от интернет. Освен по математика, Хасан преподава и по изобразително, и по трудово. Като съм бил ученик и аз съм русил. Много хубави рисунки съм направил. Но не задълбочава в история на изкуството, защото в някои български училища се налагат компромиси. Който може рисува, който може решава задачи. А някои по принуда могат и двете. Светлина в българското образование Европа очаква да внесат висшистите. За тях казва добра дума, че стават повече, но все още избират само 6 от всички 52 професионални области. Любимото висше на българите – икономика, администрация и управление, информационни технологии, педагогика и туризъм. Благодарим ти, Велина. Велина Сашева по една от големите теми на България – качеството на образованието. Тема, която е приоритет и за нова телевизия. Търсим добрите примери и необходимата промяна в нашата мисия – образование. До късно тази нощ ще продължи акцията на полицията и жандармерията срещу кортежите
на скъпи коли. Тя беше разпоредена от главния прокурор след побоя на околовръстното в София над младо семейство, нанесен от нелицензираните охранители на Ивайло Борисов Ториното. Вчера при акцията той беше разпитан в 6-то районно, а по-късно беше освободен с предупреждение да не нарушава обществения ред. До момента са проверени 950 души, 51 от тях са криминално проявени. Състоянието на младежа, който изпадна в кома след инцидент в дискотека, се подобрява. Разследването по случая все още се води срещу неизвестен извършител. 23-годишният Кирил пострада при пиянско сбиване между две компании в дискотека в Студентски град. Той е ударил едно от момчетата и е изведен от охраната. Близки твърдят, че именно в този момент е удрян от един от гардовете. Кирил е изведен в безпомощно състояние и сглътнат език. На кадрите се вижда как го изнасят на носилка с отпуснати ръце. Екип на Нова потърси един от охранителите, който за кратко беше задържан за инцидента. На адреса му в квартал Витоша нямаше никой. Портиерът на сградата също каза, че не го вижда от вчера. Апелативният съд в Търново потвърди 30 години затвор за Илиян Здравков заради убийството на студентката Вероника. Рецидивистът уби момичето на 28 февруари миналата година в района на ЖП гарата в Велико Търново, нанасяйки и удари с брадва по главата. Днешното решение подлежи на обжалване в 15-дневен срок пред Върховния съд. Пазарджик на протест заради решението на съда да пусне на свобода шофьора, прегазил с хамър 70-годишен пешеходец. Магистратите освобождават Иван Янакиев срещу парична гаранция. Заради това в понеделник близки на прегазения мъж, подкрепени от десетки граждани, ще окупират съдебната палата в града. А прокуратурата ще обжалва решението с искане мъжът да остане под домашен арест. Катастрофа затвори временно тунела Витиня на магистрала Хемус. Причината за инцидента е сблъсък на два леки автомобила. Пострадали, но без опасност за живота, са две жени. 5-годишно дете е получило посттравматичен шок и е прието в болница. Тунелът остана затворен близо час. Всички превозни средства се пренасочваха по обходен маршрут. На същото място преди половин година стана тежка верижна катастрофа с 3 жертви и повече от 50 смачкани автомобили. Специализирана акция удари строителни фирми, антимафиоти и данъчни. Претърсиха и взеха доказателства от офиси на дружеството Агромах и дъщерното пътище Пловдив. Те използвали буферни фирми, за да отклоняват доходи и оттам да внасят по-малко ДДС в хазната, твърдят властите. От офис в Лом са иззети златни накити на стойност половин милион лева, а служителка на централен офис в Благоевград опитала да изнесе 1 милион евро в сак. Мога да ви покажа касата е в другия офис, в която бяха тези пари. Имаме няколко каси. Нормално е при нас да държиме пари. При нас има хора, които пътуват, командировъчни, на които се плаща. За всички тези пари ние имаме необходимите документи. Имаме абсолютно всичко изрядно от банки, от институции, от всякъде. Ние сме абсолютно прозрачни. Това пред мен са данъчни удостоверения за липса на данъчни задължения. Просто иска да ни развали бизнес. Само че не мога да разбера защо се подвежда дори прокуратурата. Полицаи на протест заради готвените промени в закона за МВР. Униформените са недоволни от урязването на социалните им придобивки. Варна е първият град, в който излизат на протест. Сега с последна информация включваме Нивелина Няголова. Здравейте, намираме се в градинката до община Варна, където близо над 200 полицаи са се събрали, за да изкажат своето недоволство от готвените промени в закона. 4 месеца след последния протест, варненци отново са тук на улицата, защото по техните думи те твърдят, че няма диалог с властта. Обяснението, което дават те е, че тези
Урязването на заплатите при пенсиониране за новите попълнения ще доведе до демотивация на хората да постъпват в структурите на МВР. А тази агенция, в която трябва да се превърне пожарната, също няма някакъв ясен статут. Добър вечер. Добър вечер. Бихте ли ни казали защо сте тук и какъв е проблема? Защо протестирате? И плакатите го показват. Тук сме... Искам да го чуя от вас. Протестираме срещу урязването на нашия социален пакет и против по-голяма част от закона за изменение и допълнение. Превръщането на пожарната в агенция, как ще се отрази това на хората, които работят там? Не виждаме никаква логика в това да се превръща в агенция. Не виждаме никакви доводи от страна на тези, които го предлагат. Добре. Протестиращите са категорични, че всяка вечер от тук насетне ще има протести в големите областни градове. Тази вечер във Варна, утре ще има такъв в Бургас. Очаква се протестите да продължат всеки ден до провеждането на национален протест в София между първо и второ четене на закона. Нивелина Няголова от протеста на полицаите във Варна. Двама рецидивисти, единият от които с присъда за убийство, са нападателите на 94-годишната жена от пловдивското село Ръжево Конаре. Както ви разказахме вчера в новините, заради 100 лева от пенсията й, те я били 2 часа. Жената все още е в болница с много наранявания. Повече информация за случая сега от Благой Бекриев. Благо, повдигнати ли са вече обвинения? Здравейте! Двамата нападатели вече са задържани. Срещу тях са повдигнати обвинения за отнемане на чуждо имущество, чрез използване на сила и принуда. Забележете, единият от нападателите, 27-годишният Андон Митев, който живее в тази къща тук зад мен в Пловдивското село Дългополе, вече е бил в затвора за убийство. Едва на 22 години той убива възрастен мъж в село Дългополе, отново при опит да го ограби. Влиза в къщата и убива възрастният мъж, след като разбира, че е разпознат. Дали този път ще има адекватни наказания за нападателите? Отговорът от разследването на Илиян Велков. Възрастната жена все още не може да се отърси от преживения ужас. Еми, като ме фана за гушата, то ми насъпка възглавница в устата и държи тата всичка и удря в главата. Знаеш, към боли са главата. Два дни по-късно се оказва, че нападателите на пенсионерката са с дебели криминални досиета. Единият дори е убиец. След побоя над жената, направили всичко възможно да прикрият следите си. Предприели са действия по изгаряне на ръкавиците и шапката, която е ползвал извършителя. Остатъци от ръкавиците и шапката също са иззети. Нали, не са изгорели напълно. 31-годишният Андон Митев е човекът душил баба Дона. Преди 9 години той е убил 85-годишен пенсионер в съседното село Дългополе. Митев се промъкнал в дома на дядо Ставри, защото се разнесъл слух, че е спечелил пари от тотото. Оказало се, че мъжът има в себе си само 2 лева. Тук кръв, така всичко, не може да го представя. Аз един месец бях в някакъв шок. Не може да си дол на мен. Он го задържа, ама какво го седя? 9 години, а миналата година го пусна. Жители на Дългополе искат Андон Митов да бъде изселен и осъждат деянието му. Други го оправдават. Гледаше в Ръжево Конаре някои животни и направил пак някои глупости там. Той нещо чат път, главата му не е добре. Като пие примерно. А и след нападението баба Дона дава съвет срещу битовата престъпност в селата. Мизоза да работят бе, мина си го има работа бе баба. Има парници, зез да плебат. От прокуратурата ще предприемат инициатива за описване на всички камери в района на Пловдив и ще разпоредят на общините проверка на уличното осветление в селата. Има ли в селото полиция? Има, ще си има по един милиционер съветът. Един полицай в селото достатъчен ли? Не. Никога не може да наситим с толкова полицай, колкото искаме, малките населени места. Това е, разбира се, желание на всички, но това всички в това общество знаем, че не може реално да стане. От полицията ще разчитат за съдействие на охранителни фирми и на жандармерията, за да опазят хората в малките населени места. Утре двамата нападатели ще бъдат изправени пред съда. За тях прокуратурата ще поиска най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража. Благой Бекриев, благодарим ти.
България настоява границите на Турция с България и Гърция, както и морската граница в Черно море, незабавно да бъдат включени в споразумението с Анкара за мигрантите. Това става ясно от писмо от премиера Бойко Борисов до Брюксел. Премиерът заявява, че България няма да се съгласи с частичен ангажимент на Турция да приема мигранти само от гръцките острови, защото това ще доведе до отварянето на нови мигрантски маршрути. В писмото се казва още, че премахването на визите за турски граждани трябва да бъде директно свързано с прилагането на споразумението от страна на Турция. Пуснаха от ареста машиниста, осъден за влаковата трагедия на гара Калояновец. Мотивът е, че Христо Тиляшев няма опасност да се качи на локомотив, докато обжалва присъдата си. Преди седмици мъжът беше признат за виновен за смъртта на колегата си и наранявания на пътници във влаковата катастрофа и получи 8,5 години затвор. Обвинението срещу него е за това, че е причинил инцидента след като с безразсъдно висока скорост влязъл в жп отклонение и влакът дерайлирал. В разследване на Марин Николов обаче експерти защитиха машиниста и хвърлиха съмнения върху проблеми в светлините и качеството на релсовия път, ремонтиран за повече от 30 милиона лева. Показахме и възможната версия мъжът да е бил заблуден от сигнализацията да кара направо към гарата, а неочаквано за него железният маршрут да е бил нареден за отклонение. Добре дошъл на свобода. А как се чувстваш сега, като най-накрая излезе след всичко това? Като свободен човек, поне малко от малко свободен. Защо съдята нареди да ти сложат белезници в залата според теб? Наказахме човека, който решихме ние, че трябва да бъде наказан. За мен така си определям нещата на тази показност, която трябваше да бъде изваден с белезници, цяла България да ма сочат. Ето вижте, той е осъден вече край. За мен е така показност на съдебната система. Обявихте и за виновен. Виновен ли си? Не. Какво стана всъщност? Несходство в показанията на светофорите и стрелките. Прословутата гара Калояновец много пъти е давала откази. Много пъти откази на системата. Ние бяхме бодри, не сме спали нито нищо. Светлината е светила за къде? За направо. За главния коловоз. Което значи, че ние ще бъдем взети на главния коловоз. И това ми позволява да карам с определената за скорост за локомотива. Не съм надвишавал 110 км. Въпреки светлината за направо, след това виждате, че трябва да има отклонение. Светлина, да, която светеше зелено. Това е задържах екстремно. Оттам нататък какво става, не мога да кажа. Ние не сме самоубийци. Да виждаме, че ни свети за отклонение, ние да влезем с 100. Ние не сме самоубийци. Задължително ще обжалвам. Не мога да поема вината на друг. Аз не мога да бъда некоректен спрямо моят колега. Вен. Казах го, най-лесно беше и двамата да сме се отишли. Нови въпросителни около злощастната влакова трагедия. Отговорите търсим в разследване. Неделя вечер след новините на Нова. Докладът за КТБ ще бъде разсекретен. Това решиха депутатите на първо четене. Предложението на Делян Пеевски беше прието в негово отсъствие, но без нито един глас против. И все пак критиците не пропуснаха да отбележат, че от публикуването на доклада няма да произтекат съществени промени, защото в него не пишело нищо важно. Ако мине и на второ четене, документът ще бъде публикуван на сайта на синдиците. Никаква прозрачност и публичност по този въпрос не е излишна. Закона няма обратно действие. Тоест, той не може да действа със задна сила и със задна дата. Днес не сте напълно екзактен, както вчера. А и в тази връзка искам да ви кажа, че по този договор нашето впечатление е, че тъй като процедурите не са приключили напълно, няма да има обратно действие. От досегашната работа на Алекс Партнерс няма един лев събран. А ние всички очаквахме от тях да ни кажат няколко неща. Колко лева са събрали, кои са политиците, които са отзад, зад лошите кредити на банката, къде са отишли парите, къде са офшорните сметки, колко пари има в тях, нищо от това няма. И когато няма нищо от това, значи някой някъде по трасето е сбъркал.
Стела Енева е дала положителен допинг тест, съобщи сайта BG Athletic. Енева е най-успешният ни параолимпийски спортист за последното десетилетие. Последната й титла е от Световното първенство по лека атлетика за хора с увреждания в Доха през октомври 2015 година. Там Стела Енева спечели титлата в тласкането на гюле и сребърния медал в мятането на диск. Именно тогава обаче е взета положителната й проба. Нито Стела Енева, нито от Българската параолимпийска асоциация бяха открити за коментар. Според сайта BG Athletic все още тече процедура по разследване на пробата. Енева има квота за параолимпиадата в Рио през август. Строежи в паркове и градинки. Ще сложат ли политиците край на това? Новините продължават. Шанс за живот, как лекари направиха едновременно трансплантация на черен дроб и на бъбрек на един пациент. От 4 години се боря за това. Броени дни преди откриването на мотосезона. Проблем с регистрацията на стотици мотори в София. Каква е причината? Молитвен храм в столичния квартал Люлин притесни живеещите в района с опасение, че там може да се проповядва радикален ислям, те не спират да сезират властите. В сградата, която официално се води търговски обект за обувки, всеки петък се провежда молитва, на която идват депутати и дипломати от различни държави. Вероника Димитрова разказва. Последната надежда на човечеството е исляма и ако ние като мюсюлмани се предадем, какво остана за останалите? Молитва в мюсюлмански храм в столичния квартал Люлин, заснета от господари на ефира. Всеки петък тук се събират над 300 души. Сред тях дипломати и депутати. Живеещите наоколо не спират да пращат проверки от полицията и общината. Чудят се кой спонсорира храма и какъв ислям се проповядва. То си нормално. Правят молитва, хората идват и тръгват. Откъде сте ви? Судан. Какво правите тук в България? В посолство в Судана. Аз търговският аташе. Има дипломати, има бизнесмени, тук има мюсюлмани. Вярващите се молели тук, защото не може ли да се съберат в джамията Баня Баши в центъра на София. Като там много хора и просто да се разделим, да има места. И там сега в момента не ремонт е. Иначе той малък там, не може ние всички. Когато сега балидаш, къде ми ясно, ние се снима отвън, много хора. Тук говорят арабски. От реформаторския блок не приемат тези аргументи и искат ДАНС да провери храма. Този случай е притеснителен и заради друго. Заради това, че все пак това се провежда в сграда, която се притежава от човек, за който има съмнение, че се е занимавал с неразрешени проповеди ислямски. Човекът е Хюсейн Абу Калбейн, председател на фундация Тайба. Той е бил изгонен от България за нелегално проповядване срещу държавата. Той е в България, доколко по моя информация, повече от 20 години. По происход е арабин, но от коя държава не мога да ви кажа. Нямам информация за фондация Тайба. Храмът се издържал основно от дарения на вярващите. Тук идват 350-400 човека. 100 човека от тях днес, като оставят по 5 лева, прави 500 лева. 4 пъти в месеца прави 2000 лева. Има ли спонсорство, примерно от Саудитска Арабия, от някъде другаде, от други държави? По никакъв начин, под никаква форма. За новините на Нова, Вероника Димитрова. 21-годишният мъж, който стана първият българин с два едновременно трансплантирани органа, се подобрява след операцията, разказаха лекарите за новините на Нова. Днес пациентът е направил първите си движения. За надеждата да получиш шанс за нов живот, разказват Марина Малашева и Кирил Караджов. Години наред Николай води полуживот. Чернодръбната и бъбречна недостатъчност го лишават от много радости. Взимат му и най-милото. Музикант съм. Но и това ми забрани. Най-любимото нещо ми забрани. Единственият му шанс да оцелее била трансплантацията. След дълго чакане дошла и добрата новина. За него има донор. Помислих си, че най-сетне ще бъде това, което искам аз да се оправя. От 4 години се боря за това и ми се получи. Така за първи път у нас се стига до присаждането на два органа едновременно. На фона на бъбречната недостатъчност, ако се трансплантира само черния дроб, поради имуносупресите, която правиме, неговите бъбрици съвсем щяха да откажат, така че всъщност това наложи трансплантирането едновременно на два органа. Въпреки страха от изхода на операцията, младия мъж нямал колебания. Страшно ми беше, ама нали знаят,
Трябва някак си да се борим. След успешния край на трансплантацията започва и ново изпитание. Самата операция протече доста тежко, тъй като неговият организъм е много променен. Има много хронични промени, които са довели до увреждането на всички органи и системи, така че възстановяването ще бъде трудно. А Николай е готов да продължи да се бори и вече крои планове за бъдещето. Да оздравея, да се стъпа на краката си и да почна вече да си карам нормален живот. И много щастлив, че ще се върна това, което искам да съм. Отново с музиката, предполагам, че е свързано с това. Музиката няма как да... Благодарен е не само на близките на донора и на лекарите. Благодаря на майка ми и на баща ми, най-вече на майка ми, че се бореше с мене до края. За новините на Нова, Марина Малашева. Здравната реформа се отлага с няколко месеца. Това заяви в студиото на Здравей България здравният министър Петър Москов. Той обаче беше категоричен, че реформа ще има и в бъдеще заболяванията ще бъдат разделени в основен и допълнителен пакет. Повече по темата сега ще разберем от Марина Цекова. Здравейте, мотивите на Конституционния съд не успяха да обезкуражат здравния министър Петър Москов и днес той отново защити своята реформа. Според него основен и допълнителен пакет със сигурност ще има, като смисъл на основния пакет е да не доплащаме за лечението на болести, от които се умира или които биха могли да доведат до инвалидизация и така пациентите да не бъдат разделени по признак богат или беден. А в допълнителния пакет да се съдържат само заболявания, чието лечение би могло да бъде отложено. Това обяснение обаче не удовлетвори нито лекари, нито пациенти. Емил вече с новата зобедрена става. Поставили му я в Ломската болница. Вчера пристигнал и днес ми беше операцията. Мъжът бил с болки и едва ходил, затова не можел и да чака. Според лекаря му обаче, новата здравна реформа би причислила операцията на Емил към допълнителния пакет. Колко време ще трябва да чака, като попадне в този пакет? Не мога да отговоря. Днес здравният министър обясни. Максимум до 2 месеца. То беше записано и е записано в наредбата. Добре. Тоест, тук няма, пак казвам, няма субективизъм. Има отново ясни медицински показания. И според доктор Кръстев, в дадения случай медицинските показатели са ясни. А те сочат, че операцията не трябва да се отлага толкова дълго. След това възстановителният период е все по-дълъг, все по-трудно е самата оперативна интервенция. Така че всяко нещо си има времето. Въпреки това, министър Москов беше категоричен, че в основния пакет няма да има пропуски и няма да се съди според заболяването, а според състоянието на пациента. А ако то е тежко, не само, че ще ни лекуват веднага, но и няма да се налага да доплащаме, както е сега. Касата ще поеме пълноценно лечението на всеки здравно осигурен гражданин, без значение дали може да извади 50, 100 или 1000 лева от джоба си за да доплати това, което касата регламентирано не заплаща. Затова няма разлика между това дали вие сте богат или аз съм беден. И така, парите, с които разполага дадена болница, ще отиват за неотложните случаи, а другите, като Емил, ще чакат. Страхувам се, че има и моменти, когато му казвам, например, вие ще дойдете след 2 месеца за операция, ще бъде претоварено, ще дойдат някои други пациенти, които ще ги решиме, че са по-спешни, може пак да отпадне нататък, да го върнем за още месец, за още 2. Ако беше казал са новите правилници, дето искат, още 2-3 месеца става фатално, хептем. Силно трябва да вирежат крака и да го махат. И все пак, дори и да не попадне сред спешните пациенти, Емил би имал и друга възможност да получи бързо лечение, ако си плати. А иначе здравният министър Петър Москов застана твърдо и за друга своя идея. И тя, че ще влизаме в болница и аптека с пръстов отпечатък. Марина Цекова за здравната реформа. Кат на съд. С крайната мярка заплашват собственици на мотори, които седмици наред не могат да регистрират возилата си. За причините и последствията. Яна Николова и Станислав Илиев. Календара на всеки уважаващ себе си моторист, датата 26 март 2016 отдавна е задраскана. Защото откриването на мотосезона е събитието на годината. Този мотор обаче като нищо ще посрещне откриването в гаража, а новият му собственик Стефан у дома. За щастие събирането е на 100 метра от там, където живее, така че ще отида пеша да го видя и да им помахам на другите. Причината в КАТ нямат регистрационен номер за мотора. И което е по-лошото, не само за този. Как е, колега, докъде стигнахме?
Това е тема номер едно в сервиза на Бени. Карбураторите останаха за Флиме. А проблемът за клиентите му се превръща в проблем и за самия него. Получи се така, че в КАТ нямат номера за мотоциклети. Хората си купуват мотори, дават води пари за тях. Но... Този примерно, от кога е при теб? Ами този пример вече е трета седмица. Нали, готов, обслужен, нагласен, просто не мога да стигне в КАТ, защото няма номера. Нали, хората не искат да си ги вземат, защото няма как да ги закарат вкъщи, защото пак нямат номера. Без табела всяко преместване струва пари. Затова клиентите оставят моторите на отговорно пазене тук, при Бени. Ето това е поредния случай без номера. Вънка има още два такива. Както виждате, двора вече ми се напълни с мотори. Аз не мога да работя. Това е изключително сериозен проблем. Не защото аз не мога да си карам мотора си прави удоволствието, а изключително сериозен проблем, защото е индикатор за това, че държавата е в много лошо състояние и че не може да си изпълни задълженията, което има към гражданите си. И така, тръгваме си от сервиза на Бени и право в КАТ. Тук обаче днес не намериха време да обяснят на нас и на нашите зрители какъв точно е проблемът или пък кога ще бъде разрешен. Увериха ни обаче, че работят по въпроса. За всеки уважаващ себе си моторист, този отговор далеч не е успокояващ. Когато ние сме в нарушения, КАТ ни съставя актове, наказвани, а когато те не си изпълняват задълженията и когато те грешката е в тях, ние какво можем да направим? Единственото, което можем да направим, се обърнем към съда. Особено ако им се наложи да гледат откриването на мотосезона през прозореца. Спешна забрана за строителство в паркове и градини искат природозащитници. Еколозите ще внесат в парламента законови промени, с които да се засили контролът върху изсичането на дървета в цялата страна. Повече по темата гледайте в късните новини в 23.30. Сняг в понеделник. Завръща ли се зимата? Затова след секунди и още от деня. Централна гара София с изцяло нов облик, кога официално отваря врати на пълно модернизираната гара. Азис, един от 25-те световни музикални диктатори в класацията на New York Times. Столичната централна гара с изцяло нов облик от 22 март. До тогава трябва да приключи ремонтът. Тогава и гарата ще бъде напълно отворена за пътници. Как изглежда новата чакалня сега, ще ни покаже Георги Георгиев. Добър вечер. След повече от 20 месеца денонощен труд, Централна гара София е изцяло променена. Виждате и в момента работниците работят по последните детайли по гарата. Тук ремонт не е правен повече от 40 години, затова в момента сградата, пероните и чакалнята изглеждат далеч по-модерно и далеч по-уютно. Една разходка из изцяло модернизираната Централна гара София ви предлагаме сега с оператора Владислав Турчиев. Последни дни преди откриването и последни детайли по ремонта на гарата. Повече от година над 300 работници къртят от тухо и бетон всичко старо. Режат ламарини и подменят мрежите. Най-трудното на тази рехабилитация на този гаров комплекс е, че трябваше да остане в постоянна експлоатация. Въпреки трудностите, основното здание на сградата е изцяло архитектурно променено. Тук сме запазили старата мозайка, която ето, ако видите, това е стария герб на София, като всичко останало е напълно ново. Нова чакалня, нови билетни каси, нови перони. А до тях се стига по съвсем нови ескалатори, с връзка към всички транспорти. В момента се движим един от 9 нови ескалатора, които монтирахме за изходите по пероните. През последните месеци ремонта на гарата е в ръцете на инженер Петров. С негова помощ се разхождаме с лабиринтите на изцяло модернизираната сграда. Тук ще има обособена зона за хранене. И тук да сме доставили оборудването, смисъл столчета, масички, които ще наредим. И това е така наречен полигонален таван, алуминиеви профили, фромбоидна форма, разчупен, който слиза и по стената. Това е така наречения тотем, който са вградени тея осветителни тела, които ще светят към белия полигонален таван и ще отразяват светлината. Помислите за всички пътници? Да, изградили сме и детски кът за майки с деца. Заповядай. В който майките с децата могат да изчакват връзки, влакове и така. Пестене на енергия. Това е другата важна задача при ремонта. Ще се качим на покрива да ви покажа къде сме монтирали батериите за топла вода. Това са батерии за топла вода, които затоплят водата на гарата. На трети, четвърти и пети перони са монтирани фотоволтаици, които произвеждат електроенергия. А пред гарата пътниците ги очаква паркинг с почти 100 места. Изцяло модернизираната Централна гара София ще бъде достъпна напълно за пътници.
след 22 март. Информация на Георги Георгиев. Скелет. Това е останало от една емблематична за Видин сграда, синагогата в край Дунавския град. Храмът е със статут на национален паметник на културата, но от години тъне в разруха. Историята разказва Биляна Борисова. Това е било всичко в много красиви рисунки. Много хубаво е било. На мене ми се плаче, честно ви казвам. Но нищо вече не може да се види. Просто отчаяващо. Стрея е една от малкото останали живи евреи във Видин. В края на 19 век обаче еврейската общност в града била голяма. Тогава с дарения са започнали изграждането на синагогата. Материалите са докарани от Австрия и от Унгария. И синагогата е започнала да функционира 2 години след построяването. Със смяната на режима в България през 40-те години на миналия век евреите масово напускат града, а синагогата е одържавена и се превръща в склад. Вътре са съдържали разни работи на градска търговия, като юргани, душеци, килими. През 80-те години започва реставрация на сградата, но след демократичните промени ремонтите спират. Просто да не срам нас българите да кажем за това нещо. Това е било красота. Защо разрушаваме това, което е било от едно време? 2009 година евреите във Видин отдават за 10 години сградата на Министерството на културата за безвъзмезно ползване. Затова я дарихме на държавата да се направи, но както виждате, нищо не е направено. Абсолютно нищо. Пропада. От Министерството на културата отговориха, че досега няколко пъти са се опитвали да финансират реставрирането на синагогата, но без успех. Междувременно 100-годишната сграда продължава да се руши и вече е опасна. За новините на Ново от Видин, Биляна Борисова. И една изненадваща класация сега. Нью Йорк Таймс постави Азис сред най-големите музикални диктатори. Песента «Хабиби» на поп-фолк певеца е на последно място в класацията. 25 песни, които ни казват на къде отива музиката. Репортаж на Живко Константинов. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. Подяволите, обичам тебе. Умирам и се. Доводите парчето на Азис Хабиби да влезе в класацията на Нью Йорк Таймс е, че само за няколко месеца парчето е направило 22 милиона гледания в YouTube. Българската звезда се нарежда след Джъстин Бибър, Риана, Coldplay, та дори Лайнел Ричи. Кралят на чалгата лично пише текста и музиката. Мисля, че направих песен, която липсваше от много-много години. Старата школа има нужда да бъде показана отново. Има много отхвърлени хора, които се чувстват като кучета. Бръкни на човека в сърцето. Бръкни го, извади му го и му го върни обратно. Свинес. От Нью Йорк Таймс определят стила му на обличане като Джордж Майкъл от ерата на песента Фейт. От Таймс определят Азис като сензация, която разрушава всяко табу. Бях в CNN вече. Ми се ходи на Оскарите и ми се иска да връча награда. Ами ви псуваш ли ме? Влачиш ли се? За новините на Нова, Живко Константинов. И накрая, за съжаление, за очаквания сняг от Никол. Действително ли от понеделник? Действително, очакваме захлаждане в неделя при вечер, като в ранните сутрешни часове в понеделник е възможно във високите части да завали сняг. Това не означава, че генерално зимата се връща и не е нещо необичайно като явление. По-лошото е, че днес получихме новина от нашите зрители, че в Харманли е паднала градушка. Женски месец. Женски месец, нищо неочаквано. Този месец трябва всичко да се очаква. Подробностите ще разберем след малко в прогнозата.
Никол, и сега към Йоана Гочева, която диктува тенденциите в спортните новини. При мен са високи градусите, защото ще стане дума за турнира в Indian Wells, където Цветана Пиронкова стартира с победа. Благодарим. Това в спортните новини след секунди. Благодарим, че и тази вечер бяхме заедно, дами и господа. Довиждане. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23.30.